Така, сега ще ви покажа една блузка. Ето. Класическа, с V-образно деколте. Свободен силует. Материята е много ефектна, полиамид и вискоза с 5% еластан. Често я предлагам и тая материя в Ефрея. Всички, които са си купували неща от нея, познават много добре, много висококачествено трико. Виждате каква еластичност има, няма мачкане. Цветовете издържат много дълго време. Изобщо относно материята може да бъдете сигурни, че ще останете изключително доволни. Е много скъпо италианско трико, което купуваме оттам. Ето виждате. Сега от тази материя правихме една рокля, само че малко преди, може би месец, само че там самата рокля беше подлепена отдолу с еластична подлепка, текстилна, така че там изглежда по-плътно самото трико. Тоест, хората, които имат роклята, трябва да имат предвид, че няма да е толкова плътно, тъй като там е подлепена роклята. Сега ще ви покажа роклята, за да се сетите коя е. Така, мисля, че сега ще я намеря. Мисля, че се сеща. Ето е къде е роклята. За тази рокля става дума. Материята е абсолютно съща, само че тук е подлепена и изглежда доста по-плътна и по-тежка, отколкото на тази блуза. Имайте го в предвид. Така, това, което исках да ви обърна внимание за този модел, така, материята е много ефектна. Така.